И здравейте хора, аз съм Крис и както обещах ще снимам стрим. Ето, на Майнкрафт. Влизаме в света. Аз съм си започнал някаква къща. Сега, ето, Мия и Нея. Тук се опитам да направя порта. Но има ето такива нови жилища. И то проклет паяк ми идва да му избия една стрела и на това гаден ендърман. Деца ме дрят хора. Скелет! Скелет в къщата ми! Бико. Чакайте да тук са ресурси. И така ми защо реших да играя на Майнкрафт. Назва ми се стрима. И съм с мега странен текст. Така. Време да правим. Аз съм го започнал. Няколко реда хора. Така хора, сега трябва да направим покрив, стъклата да довършим. Да. Така хора, продължаваме да строим. Хора, разбрах да ви кажа. Чочо, какво правиш? Тук горе трябва и да го чупа. Тап. Не! Ще ти сгаса ламбата. Добре, гасил. Айде оттатък. Няма! Айде им сега в тъмното, какво ще правиш? Ето. Айде. Не ме е страх. Не! Удавих си коня. Аре бе, скачай. Колко? Чочо, брочо. Къде му беше къщата? Ето я. Не. Ето я. Хора, продължаваме с покрива. Сега няма да го правя целият. Естествено. Може да направим и ферма. Но къщата ще бъде силно на 2 етажа. Така че трябва да помисля. Така хора, ето мен след трета пауза беше баба ми.
Нещо да ми каже, не я разбрах. Питате ме защо игра с кръгчето. Онлайн. Хора, влезнах в онлайна. Така. И път ще бъде 17 минути. Да, казах ви, влезнах в онлайн. Чакайте. Еще. За малко трябва да взема нещо. Не тук. Това. Оп! Какво взема това? Purple Pillar. Не знам, що е Pillar. Просто така ми падане. Крилата не мога да ги намеря. Кауда. Няма! Та хора имаме. Я да ги използвам далеч. Казам. Хора, имам и нещо да ви покажа. Чакайте за малко да излезем от сървъра, че така нищо не се разбира. Да опуснем на нормално. Не на пластик. Пак. Искам на дефолт. На дефолт искам. Добре. Хора, отивам нататък. Бабо, намали до края телевизора, аз ще го намаля. И не говори, моля те. Така, хора, намалих. О, да, това трябва да го намаля. Чакаме да заради. По! Мамо.